защото трябва да правим това толкова рано сутрин. Заради заплатата. Да, нещо се изсегна. Това ли е уиски? Чай, Ари, че трябва да почваме. Де е бюрото? Няма пари. Там малко ма си гнече. Сега вижда как си чеша, а той има. Айде! Добро утро, уважаеми зрители и зрителки на електронната българска телевизия ЕБТ. Вие сте с сутрешния съботен блок. Въстъка или блибета поскъпнаха. Това накара студенти в общежитията да си дигнат на бунт, тъй като нямат с какво да замезват домашната архива на тати. Дюнерите също поскъпнаха в кризата. Експерти казват, че тяхната цена ще достигне до 2 лева, което кара студенти да плачат. По случай празниците, 34% от студентското население се прибра в родните места. Това доведе до неочаквано изпразване на водещите дискотеки в града. За радост, други студенти заявиха: студентски живот, ах сладък живот, и купона вечно ще продължи. Пловдивската община взе решение да пусне денонощна градска охрана из главната улица. Това доведе до анонимно автоматично решение за спиране на среднощните напивания в градската градина. За радост, за студентите остават следните места за напивания: Алоша, Младежки хълм и Тепето на Стария град. Електронният български съвет за вътрешни граждански задължения, съкратено ЕБСВГЗ, предложи на общината да задължи своите граждани да рециклират бутилките и кеновете след съответните напивания. Това, според изчисленията, ще спаси града от кризата. Но общината отхвърли казаното със следните думи. Точен цитат: "Щупеното носи щастие, пайсане не се занимава." Анонимен сподели, че също важи и за салфетките от дискотеките, но решението не беше обсъдено. И сега за една по-тъжна новина, уважаеми зрители. Скъпият пловдивски бобър Пешо загуби своя зъб, след като снимката му не беше споделена определен брой пъти в социалната мрежа за онлайн живот, наречена Facebook. Моля, посетете страницата на ЕБТ във Facebook и споделете снимката на Пешо, за да не загуби той и своят друг зъб. Благодарим ви. Това беше всичко от нас за тази прекрасна съботна сутрин. Ще се разделим с много приятните новини, че предстои голямото великденско чукане. Поиграйте се с яйцата. Ние ще се чукаме. Чукайте се и вие. С вас беше искрено ваш Дерони Нафилиев. Благодаря ви много за вниманието. До нови срещи. Заради заплатата. Добър вечер, уважаеми българска телевизия. Ох! Леблибията и встъка по скъп... Пловдивската община. ЕБСВГЗ. Беше за... С това ще се разделим. Това беше всичко от нас.